когато отивате там на... там. Само запивате малко и после тръгвате. Ама не се разбира много. Чешам си гъза. Да не ми дре. Кашвам от тази ракия. Чао. Бе. Значи да, трябва да се запушим така да се запуша и после се тръгвам. Да, така, сега ще си пътуваме към това, към той. Аз едва ли ще мога да стана от тук, но... Дано. Ай, сега идвам. Значи в момента караме. Мръдни та стара тайка, бе! Ай, блъснах се. Какво се блъснало, бе? Тук остана малко. Няма карам. Не ми пука хората. Това има хора. Аз съм последен, бе. Скоро са 9 минути по-късно. Ей, каш от колата. Изгониха ме, аз се тръгвам. Тя в тъмнята. Умрътно са тук някакви неща. Така, врата. Каква е тази врата, бе? Много тъмна. Тъмна врата. Какво е това? Гаси. Пак тъмната. Тама! Не виждам нищо. Пак се ударих някъде. Моята кола. Майя, не виждам. Размазано. Не виждам. Видях някаква девойка. Ти миналия път ме стресна. Този път няма да... Този път на бачи ще припадна, ако ме стреснеш.